пиша роман «Войник» и аз всъщност като Да, ти ми пиша каза едно миналия нещо, път, че пишеш за войнишкото време, нали така? като пиша едно нещо и се настройвам точно на тази тема и всъщност романът е това. През цялото време само за това звучи темата, нали? С всякакви вариации. Двама мъже, аз и един мой приятел. Аз не смятам, че е достойно и смислено човек да си измисли истории. Писал съм доста много, даже и този разказ на Идала, последни указания, сюрреалистичен етюд общо взето. Не толкова сюрреалистичен, но такъв силно нереалистичен етюд. Но когато измисли и отпусне вихрената фантазия, нали, там нещата вече са други, те са съвсем друга песен. Но когато се опита да създаде истинско битие в написаното, друга реалност, той, ако изменя реалността, която описва, се получава такъв безобразен Франкенщайн. Но Франкенщайн може да бъде оживен някакси, чрез на доктор Франкенщайн пинизите, докато това съшито от разни парченца от безобразните измишльотини на писателя не може да бъде оживено. Всеки нормален човек веднага разбира, че една такава измислена история е скълъпена до немай къде. Лекаря еди кой си влезе в операционната и взе спринцовката с калиев хлорат, примерно. Не може, без да си преживял и да знаеш абсолютната точна правда за едно нещо, да го описваш просто така. Примерно, като давах този пример, който кой знае откъде ми хрумна, лекар не може да влезне в една операционна и да взима каквото и да е, защото си държи ръцете само нагоре. И така. Затова аз пиша абсолютно реално това, което съм преживял и ме е страх да се отклоня дори и съвсем малко. Защото така ще срина цялото мироздание. То е огромна кула от карти, не можеш да вадиш откъде си поискаш. Всичко е свързано с всичко и липсата на който и да е елемент се усеща ужасно силно. И се създава грубо и грозно усещане за неправда в описаното, ако от него се променят или се правят разни. Ако създаваш пълна вихрена приказка, фикция не е хубаво, но приказка, фантазия, ти създаваш реалността на фантазията си. Тя никога няма общо с реалността. Тя е съвсем друго нещо. И затова аз пиша само истинските неща, които знам.